PM Group BG с удоволствие ви представя новият модел на Hitachi PPA. Производителите са се постарали да ни дадат един продукт с нова визия и повишено качество. Външните тела с висока ефективност при ниски външни температури, с роторни и двойно-роторни компресори, с нова икономична и надежна електроника. Вътрешните тела с изцяло нов дизайн и супер тихи вентилатори, само 20 дБ. Антибактериалният Wasabi филтър ви гарантира чистота и свежест на въздуха в помещението. Автоматичното насочване на въздушния поток осигурява комфорт и в най-отдалечените ъгли. Самопочистването на топлообменника намалява количеството на микроорганизмите и плесените, циркулиращи във въздуха. Дистанционното управление с голям екран има вграден датчик за стайната температура. Седмичният таймер позволява за всеки ден от седмицата да се настрои час за включване, изключване и желана температура. И най-новата функция, единствена на пазара за момента – измерване и показване на консумираната енергия за текущия и предходния месец. Така можете да оптимизирате разходите си за електроенергия и във всеки един момент да знаете какво сте изразходили. Чрез доброто съчетание на цена, качество, надежност и функционалност, климатиците и Hitachi подават заявка за висока продаваемост на българския пазар.